ми започна с победа в световното първенство. А те футбол играят в София, бе? Моля да спорите. И те вдиха. Малко любопитни факти. Добре. Защо сме спазили традицията от 94-та, добре. Да, хубаво начало, чиста победа. Като резултат най-доброто, което можеше да очакваме за старт на световното първенство. Като игра имаме много плюсове, които да добавим в следващите мачове, надявам се. Така че това също ми дава оптимизъм, защото днес изиграхме един матч, който рядко ни се случва да нямаме. Да не сработи нашата блокада най-вече. Сега отдавам го и на това, че финландците може би в много от ситуациите не рискуваха, търсеха риска, търсеха топката повече да остава в игра. Имаме много пипнати като проценти, което означава, че сме прочели играта на разпределителя им, но активността ни на блок не е добра. Имаме и доста висок двоен минус, т.е. не сме успявали да сложим ръцете както трябва. Това нещо според мен е, нали, обикновено такива проценти нашите центрове не дават, най-вече нашите центрове. Така че мисля, че това е един от плюсовете, които при всички положения ще се появят и ще ги добавим на следващата мача. И другото нещо, което трябва да обърнем внимание, според мен и във втория и във третия ген, ние самите оставяхме финландците в играта. Имаше ситуации, които, особено третия гейм, съвсем спокойно, ако бяхме по-концентрирано обработвали топката най-вече в контратака и бяхме използвали техните слабости, не тръгнахме да променяме нашата схема на игра в контратака и най-вече нападението, да търсиме други варианти, излишно след като се получаваха тези, които стартирахме, нали, като тактика. Нямаше нужда да се смени. Обработката на леки топки, които са омекотени от блока, как ги отработваме, как ги отиграваме след това в контратака, можеше да е спокойно 20 на 10 сигурно разликата, поне 10 точки в третия гейм. Ние продължавахме да ги връщаме 2-3 пъти в гейма, което с по-опитен отбор може да обърне матча. Така че това са детайли, които трябва да изчистим. Ти държи като на играчите, които без да ги питаме, коментираха това, което се говори около вас, бивши тренери, бивши съотборници, волейболисти и всеки други. Вижте, аз не мисля, че сега... Защо трябва да... И не знам, защото те момчета сами си казаха, бе, още някъде ги това точи, но им тежи, че може би не усещат волейболна спорта. Ми тежи им, естествено. Това е национално. Но това са. Имаме, които са тук, сигурно са най-добрите ни волейболисти. Добре, по моя преценка. Нали, чух коментари, че има много силно изявени волейболисти, които не сме повикали, нали, които не стъпват и не играят в клубовете си по измислени първенства. И нямат изигран един матч, но те били толкова изявени, че трябва да са в национална отбор. Нали. Това са най-добрите ни волейболисти в момента, според мен. Нали, ако следващия треньор прецени, че са други, разбира се, нали, това е въпрос на избор. Нали, един треньор прави избори върху това, как вижда играта, дори тактически, кой подхожда, кой състезателно подхожда на неговото виждане за игра. Не казвам, че трябва да сме на едно мнение, но според мен е хора, които нямат абсолютно нищо общо с волейбол от 25-30 години, поне малко по-обрано да се изказват. Аз да сте ме чули да се изказвам за хотелиерски бизнес, да кажа как е мухлясал хотела, примерно, или храната е лоша, или температурата в стаите е ниска. Сте ме чули да коментирам нещо свързано с това? Всеки да си коментира неговия ресор. А ако някой иска ресора му да е волейбол, да седне, да вземе един отбор, да се занимава с него и да ни покаже, защото последния път, когато ни показа, Условията са отлични, нали, с
без да съм специалист в този бизнес. Ето, точно миш, по-скоро имаш преди, че при нас условията в момента за отбора, не в това само. Да, и от там очевидно има настроение по пора, защото не е показано. Ми, според мен има и според мен, да, нямаме, може би този отбор няма суперзвезди, но трябва да заложим на някакъв колектив и на някаква сплотеност. Всичките тия неща, които се изговориха за скандали, за разправи и така нататък, нали, от хора, които не сме им видяли очите в залата. Се разбирам, нали, когато това, че си волейболист, някога си играл волейбол, не означава, че си компетентен за всичко. А те се изказват за обстановка в отбора, за взаимоотношения, нали, твърдат, че са треньори, а пък ни обясняват как какво трябва да правим, как трябва да постъпим в ситуации определени, нали, които те не са били в такива ситуации. Откъде знаят как трябва да се постъпи? Нали, така че, според мен, това повече сплоти момчетата, нали, защото те също го усещат. В крайна сметка играят в България и те искат да усетят подкрепа. Нали, много е трудно да си българин в България, ще ви кажа, и така ще завърша. Много е трудно да си българин в България. Колко е трудно да си иранец да играеш в българската отбор във Варна? Или е по-лесно, защото си далеч от Русия? Сигурно, но ние ще се опитаме да им стежним живота.